нощно напикаване и как болен терапията помага при този проблем. Причините за енореза могат да бъдат различни – физически или на психоемоционално ниво. Само при 1 до 3% от случаите се наблюдава органична патология, като при другите причината за появата на това заболяване е комплексна. Това могат да бъдат неврози, стрес, прекалено дълбок сън през нощта или лоши социални условия. Често това е наследствен проблем. При някои деца нервната система не е достатъчно развита, за да може да приема и анализира сигналите, които се изпращат от пикочния мехур към мозъка. Този проблем се среща също и при по-възрастни хора, като при тях често проблемът е на емоционално ниво. Болен терапията е съвременен и ефикасен метод, който може не само да облегчи оплакванията на страдащите, но и да ги излекува изцяло. Това е така, защото терапията разглежда човешкият организъм като едно цяло. Повлиява не само централната и периферната нервна система, но и вегетативната, която регулира дейността на вътрешните ни органи. В годините практика много пациенти на здравен център Холистик са се разделяли окончателно с този проблем, като броят на нужните процедури е индивидуален. Аз съм Християн и ако имате желание да запазите час за консултация при нас, може да го направите на ето този телефон.